Уважаеми колеги, скъпи жители и гости на Краище, салам алейкум. Повода да сме тук е откриване на моста, но причината е друга и всички ние я знаем. Само че първо да се възползваме от повода. Вие направихте един правилен избор 2015 година. Вие, освен че избрахте един млад и борбен кмет на общината, вие направихте другия по-правилен избор. Вие избрахте Движението за права и свободи. Ако взема повод от последните думи на кмета на общината, мисля, че който и да е, с каквито и да се лъжи, да застане пред нашия народ, не може да не излъжи. Народът е по-умен от всякакви лъжци, защото ние четохме и по медиите и всички видяхме, че две последователни постановления на Министерски съвет разпределиха около 35 милиона лева само и единствено за общини, където управлява Движението за права и свободи. Което означава, че те са получили нужното от Движението за права и свободи и като политика, и като преса, и като натиск, за да може да бъдат финансирани общините на Движението за права и свободи за така важните проекти, които днес се реализират в общината. Символично, ако моста, както вие сте го казали, моста на обединението, свързва двата брега на реката, аз искам да ви призова да градим мостове и физически, но да градим и духовни мостове. Да градим мостове помежду нас си. Да градим мостове, които обединяват душите ни. Доколкото е основната причина, която е повод да сме тук заедно, са предстоящите президентски избори, за които ние казахме, че са само междинен етап, само трамплин за предсрочните парламентарни избори, защото днес в държавата, в централното управление на страната участват фашисти. Нещо повече казахме. Казахме, че ГЕРБ вече не могат да се крият зад пердето на фашистите. Казахме, че ГЕРБ са в основата на всички онези дискриминационни и фашистки закони, които се приемат днес в страната. Само ще ви дам няколко примера. Сред нас са и нашите духовници. Ще колим курбан. Аллах Кабул да ни прави курбаните. Но в законите не е така. Изборният кодекс видяхме как се гласува за разделение на обществото. В изборния кодекс включиха дискриминационни текстове и разделиха българските граждани на по-важни и по-маловажни. На първа категория и втора категория граждани на страната. Но не е само изборния кодекс. Съвсем скоро гласуваха и закон, известния закон за бурките, с който пак разделят и противопоставят българските граждани. Нещо по-лошо направиха. Направиха дискриминационни текстове за радикални религиозни послания, за радикален ислям, видите ли, в България, и ги включиха в наказателния кодекс, за да може по всяко време да правят преса и натиск върху нашите духовни лица. Нещо повече. Виждам минарето с мегафоните.
Има и внесени законопроекти в Народното събрание, където се казва, че ще се махат тонколоните от нашите джами, от нашите минарети. Нещо повече. Нещо, което не е чувано и виждано никъде. Корана ще го четем на български. В такива задължения се опитват да навкарват. И ГЕРБ се опитват да се крият зад фашистите. Само че, ако всеки един народен представител има правото да внася законопроекти, тези законопроекти, за да влязат в Народното събрание, трябва да се включат в проекта за дневен ред. Аз питам, кой изготвя проекта за дневен ред на Народното събрание? Председателя, мамата. А този проект, за да стане дневен ред на Народното събрание, кой гласува за него? Без гласовете на ГЕРБ няма как да стане. ГЕРБ гласува. Нещо повече. Тези дискриминационни и фашистки закони, законопроекти, за да станат закони, кой гласува за тях? Без гласовете на ГЕРБ няма как да станат закони тези проекти. И затова ние казваме, вече ГЕРБ не може да се крие зад пердето на фашистите. Те стоят в основата на тези дискриминационни и фашистки закони. И затова от тук призиваме на тези президентски избори, който гласува за ГЕРБ, значи той споделя тези виждания на тези дискриминационни и фашистки закони. Ние няма как да подкрепим тези закони. Ние няма как да подкрепяме тази власт. И затова и нашия кмет каза преди малко. На тези президентски избори с номер 4 ние гласуваме за Движението за права и свободи. С номер 4 гласуваме против тази фашистка власт. С номер 4 гласуваме за срочни парламентарни избори, за да има нормалност в политиката в нашата страна, за да има стабилност в страната, за да има развитие на нашите общини, на нашите населени места, за да има развитие за всеки един български гражданин в нашата родина, за да има развитие на България. Благодаря ви за вниманието и търпението. Бъдете живи и здрави!